също ще повторя думите на президента Стоянов. Аз съм тук, защото вярвам в Тони. Вярвам и благодаря. Благодаря за това, което направи за занаятите. За това, че нас не има до голяма степен. Тя е причина за това, защото бяха няколко организации, които както партиите, те се разпадат. И когато Тони застана на чело, когато я избрахме за председател на Занаятчийска камара, нещата се промениха в града и не само в града, в цяла България вече се говори за занаятчиите, за занаятите, защото има много хора, които се занимават, но няма кой да застане за тях. Благодарение на Тони, ние сме в Бакалова къща, има улица на занаятите и така се надявам с усилията, които полага, това да се запази. Опита, който има тя да предава, както го и предава и в други градове, да се случват нещата по този начин, да има сили да устоява това, което е постигнала и идеите, които има за промяна на закона за занаятите, дай Боже да стане народен представител, за да може това да се промени, и защото занаятчиите в България сме много.